Бог да ви прости, брати и сестри, паднали по бойните полета за държавата и за вярата, за нашите наследници, за тези прекрасни създания, за което още от толкова векове нашите прадеди, бащи са се борили да запазят с живота си, да запазят това, което ни е дарено от Господа Бога. И както пред Народното събрание горе пише, съединението прави силата. Време е вече, брати и сестри, наследници на тези прекрасни мъже и жени, които са паднали по бойните полета, да вземем пример от тях, да направим нещо вътре в себе си, да направим това единение на българския народ и да се опълчим, да се изправим вече срещу нападението на сатаната и тези, които толкова години, откакто дойде тая демокрация, се им даваме права, и то защо? Да ни крадат и да ни смачкат довече до не знам къде. Прости ми, Господи, че съм безцензурен, аз недостойния, грешен, но не мога пред този паметник да не кажа това, което мисля. 100% образование. Децата ни загиват. Не знам дали не го усещате. Няма възпитание, няма смирение. 100% единна България. 95% да се намери работа за всички хора, за да не ходиме да слугуваме по чужбина и да проституираме с телата и с душите си за разни други такива, които не са познавали въобще света. Но преди 9000 години, ако прочетете историята, брати и сестри, ще видите, че които и днес съществуват в тези документи Христови. Апостол Павел, заради това Павликени се казва. Павликени. Много приказват, че било, не знам, Павликяни, няма такова нещо. Никополис ад Иструм е римски град и той е гражданин на Рим. Заради това е проповядвал тук и като го подгонят, бягай там, защото никой няма право да го арестува. Но това е друга тема. Когато ме покани Христо кмета, ще ви изнеса тая проповед. И още веднъж, скъпи брати и сестри, дали живота си за нас, моля Бог да ви прости и да ви сложи отдясно на себе си. И вие там да се молите на Бога да ни запази нас, които сме тук и които по уважителни причини отсъстват, и да ни даде сили да преодолеем това нападение на сатаната, което се намира там на увиканата на сила столица на София. Столицата ни е Търново. Бог да ви прости. Сега не знам кой е. Една минута. Обратно, там към центъра, ще се повеселите, ще си попеете, ще поиграете, малко заря и така. Няма да напускаме хубавия си край. Разбира се. И от този край ще тръгне тази, това за което говоря. Решил съм да Хайде, народ. Как е? А? Епе?
Не, когато ми се обажда. Кое да не ти взема? Няма се каже.